Я му я вдигни сега горе. Чай, че си пукна главата. Дигай с гумата, дигай, няма проблем. Дигай. Дигай го ли са такова, бе? Нямам си вече. Давай. Драга, малко о, че го захапа. Не, дигни въздуха, бе. Абе, той ли хапи, бе? Как да ябиш? Виж, той знае как да я фаща. Той като се захапи, няма проблем. Я остай гумата малко. Я остай, вземи. Остай гумата. Не пипай, казах. Джаро. Не пипай, казах, бе. Не пипай, дигни я сега горе. Айде горе. Браво. Ама пак му я дигай горе. Сега ти гледай да измъкнеш и я дигни горе. Да може да скочи. Да, така, върти го. Така му заздравява захапката. Дай, върти. Аз имам. Аз имах също, само че черно. Чакай. Той е без иска, той не ти го направи. Умишлено. Да се правим етап. Как? Притекай го, куца.